Здравейте, радвам се ви видя всички днес. Изкуството, замисли за мен, е науката. Ако бях сложил обаче наука в заглавието, сигурно ще говоря тук при 5 човека накрая. И изкуство звучи някакси по-изискано, по-очекора може да се асоциира с това, пък и всеки от нас може да мисли, нали, следвайки логиката на Декар, мисля следователно съществувам. Всеки един от нас, бидейки тук и съществувайки, е способен да мисли. И ако науката е изкуството да мислиш и всеки от нас може да мисли, това значи ли, че всеки от нас може да се занимава с наука или може да бъде учен? Със сигурност не, и пази Боже от такъв свят, слава Богу, че не, но това не пречи на всеки един човек да може да бъде адекватен и да мисли рационално и логично. Какво е науката? Като човек, като му кажат, наука си представя обикновено сложни диаграми, някакви абстрактни формули, неразбираеми феномени, термини, но всъщност науката е изконно човешка. Тя е, ние хората сме създали като призма, през която да наблюдаваме и да разбираме и да си обясняваме света около и вътре в нас. И за някой тя е заместител, алтернатива, за други е допълнение към духовността, това зависи от всеки индивидуален човек, но науката със сигурност едно прави, тя винаги не спира да ни изненадва и надминава и най-дивото ни въображение. В науката обикновено ние мерим нещо, измерваме. Дали ще е разстоянието между планетата Земя и някоя звезда в някоя галактика, дали ще е брутният вътрешен продукт на някоя държава или пък концентрацията на някакъв химикал. Ние винаги мерим нещо и правим някаква статистика. Какво е добра статистика, съвсем друг въпрос, няма да говоря за това днеска, но принципно си правим някакви замервания, т.е. работим количествено. Нали, quantity. Сега, човешкият мозък не е създаден да работи количество, той не функционира количествено, ами функционира качествено. Т.е. ние не помним всеки един момент от нашия живот и всеки един ден от нашия живот, ами само най-важните, защото тогава сме изпитали най-силните емоции. И за мен това е причината, поради която мисля, че науката е изкуството да мислиш количествено, да се научиш като индивид, човешки, homo sapiens, да мислиш количествено. До някъде и като робот, може би, но това е тя за мен. И за да се справим с този нагледен конфликт и дисонанс между количествената природа на науката и качествената природа на нашите мозъци, сме създали научния метод. Какво е научния метод? Имам някакво емпирично наблюдение, видял съм, усетил съм, помирисал съм, почувствал съм, чул съм нещо, прочел съм. И си задам някакъв въпрос, имам някаква идея. Сега, следващия момент, хубаво е да видиш какво има вече публикувано по тази идея, дали има някаква информация, прави си някаква литературна справка, научна, примерно. След това, въз основа на тази идея и получената информация, дефинирам някаква хипотеза. После планирам, изпълнявам и в най-добрия случай документирам адекватно някакъв научен опит, т.е. така наречен експеримент, и накрая анализирам резултатите и си вадя някакъв извод, който го поставям в научния контекст на това, което съм. Сега, един пример по Самоковски. Забелязал съм, чувал съм от приятели, за един приятел питам, нали, съм забелязал, че пиенето на ракия заедно с вода води до, помага при главоболие на следващия ден. Това е за сега само едно емпирично наблюдение. Сега, правя си някаква научна справка, влизам в PubMed, която е една от големите бази данни, и примерно пиша някакви keywords и ми излизат съответно примерно стотици статии, насочени в някаква тази сфера. И примерно тук съм ви изкарал един пример за една такава статия. И въз основа на научената информация и на това, което съм, нали, моето емпирично наблюдение, си поставям някаква хипотеза. Хипотезата е примерно пиенето на вода помага срещу махмурлук. И сега правя експеримент. Другата събота отивам с приятели, излизам, пия ракия, прибирам се вкъщи, лягам си, без да пия вода, и на следващия ден ставам, на едно листче си записвам примерно колко ме боли главата от 0 до 10. Същото го правя точно след една седмица, да речем, като с единствената разлика е, че не пия вода, пия половин литър вода примерно преди да си легне. И по този начин имам един контролиран експеримент. Тоест в най-добрия случай ние се опитваме да държим всички параметри, които биха
въздействали на нашия експеримент. Като, примерно, каква ракия пиеш, с кого, къде, кога, какво си ял преди това и така нататък. Ние се опитваме да кажем константни и тестваме нашата хипотеза единствено в присъствието и отсъствието на вода. В още по-идеалния случай това го правим много по-често, за да имаме повече данни като цяло и го правят много повече хора, за да имаме различни така наречени популации. Но това е идеалният случай. В повечето случаи, разбира се, в реалността нещата не са толкова черни и бели и обикновено системите, които тестваме и изучаваме, не са толкова твърде комплексни, че да можем да се доближим до идеалния случай, в който може да си позволим тези три неща да ги имаме супер. И заради това правим обикновено поредица от различни експерименти и съответно допускаме по някои научни грешки, което сме ставали всички свидетели на това. Но какво се случва в крайна сметка с резултатите от един научен експеримент? Специално за този наш експеримент, който току-що ви илюстрирах, ще ви оставя резултатите, си ги анализирате утре. Иначе с истинските резултати, какво се случва? Те се публикуват под формата на научни статии и това се случва най-често в научни списания, журнали, книги, сборници и така нататък. И прието е преди тяхното публикуване те да бъдат проверени от други учени специалисти в дадената област. По този начин те оценяват доколко резултатите са валидни, оригинални и най-важното доколко могат да бъдат възпроизведени от други учени around the world, нали, по целия свят. И в този ред на мисли искам да кажа, че това далеч не е идеална система и тя си има своите множество недостатъци, които са документирани, но може би най-доброто, с което разполагаме в момента и със сигурност, едно е сигурно, тя работи. Иначе нямаше да сме събрали всички по този начин в момента тук сега. Тази система се уповава на така наречените научни стандарти. Научните стандарти са реално това, което ние трябва да ни служи като ориентир в морето от псевдонаука и фалшиви новини, което ни залива особено в последните години с възхода на интернет и на корона пандемията. Аз съм фармацевт по образование и поне сега си мисля, че съм учен по призвание, ще видим, но няма да ви говоря не за ваксини, клинични проучвания, медикаменти, конспирации, пъклени и така нататък, защото всички тези дискусии в крайна сметка се въртят и стигат до един и същи проблем. Ами именно това е обществената мнителност и резервираност прямо научния метод и конвенционалната наука и научното съсловие като цяло. И това недоверие. И това според мен има три основни причини. Първата е недобрата комуникация на така или иначе сложни научни концепции. И това може бъде частично поне поправено и коригирано с повече инвестиции в образованието и съответно по-адекватни медии, както и по-адекватни контент в интернет. Втората причина е монетизацията на науката. Именно добрата наука изисква добро финансиране. Всяка иновация си има цена и тя е висока. Тя обикновено се оплаща многократно, но все пак е такава. И вече съвсем друг въпросът е за какво и как се използва научният метод за генериране на капитал. Той често може да бъде манипулиран и за да избегнем или поне по някакъв начин да адресираме този проблем, се нуждаем от повече инвестиции в независимите научни институции като цяло. И човешки ресурси, и финансови ресурси. И третата последна причина е политизацията на науката. Откакто съществува, реално научният метод винаги е бил използван от различни идеологии като инструмент за тяхното прокарване, традиционно от крайно левите или крайно десните. Но, както казва един приятел, една птица за да лети и трябва и ляво, и дясно крило. Съгласен съм, но важното е главата да се намира на златната среда. И определено много от политическите решения биха били много по-адекватни и добри, ако политиците се вслушваха повече в независимите учени или всред политиците имаше повече хора с scientific background, нали, с научен background. И в този ред на мисли, като цяло технократския подход, който е лишен от идеология, си има своите плюсове и трябва да бъде винаги приоритизиран.
Сега, да, това беше настоящето, сега да хвърлим поглед в бъдещето. 21 век сме, все пак знам, че сме в Самоков, обаче все пак трябва да мислим глобално. Има, тук съм илюстрирал само три основни проблема и предизвикателства, които стоят пред нашето човечество, нашето поколение и идните поколения. И трите са неразривно свързани и не можем да се преборим с едини, ако не се преборим с други и така нататък, но реално погледнато съм ги разделил, за да ви покажа как чрез наука и образование можем да се справим поне до голяма част от тях. Първо е промяната в климата и първият проблем е промяната в климата и замърсяването на околната среда. Това е, няма какво да ви обяснявам, мисля, че всички го знаем и сме го почувствали. Тук науката може да ни помогне чисто технически да се справим с този проблем. Само с революционни технологии и с умни решения наистина можем да спрем или обърнем този процес. Няма друг начин. Няма да стане по друг начин. Просто. Вторият проблем е главоломно нарастващото на световно население, което автоматично и свръхпропорционално забогатява. Това води до, разбира се, нужда за повече ресурси и се връщам отново на проблем номер едно. Това може да бъде адресирано също тук. Науката също ни предлага поне частично добро решение на въпроса, а именно тя е винаги ръка в ръка с образованието. А е емпирично доказано, че доброто образование и въобще повишаването на образоваността на едно население води до автоматично урегулиране на ръста на това население. Тоест, ако едно необразовано семейство има 7 или 10 деца, едно образовано семейство ще има 1 или 2. И това без радикални социални политики, като примерно тези в Китая от преди години. И третия голям проблем е автоматизацията на човешкия труд. Автоматизацията на човешкия труд е нещо, с което човекът от 19 век насам поне се конкурира с машините за работни места. И тая конкуренция става все по-драматична в днешното време при възхода на изкуствения интелект. И тук науката също ни дава малко място за свобода, защото тя е една от малкото сфери, в които машините и изкуственият интелект, поне в обозримото бъдеще, няма да имат никакъв шанс все още срещу откривателския гений и потенциал на Homo sapiens. И щем не щем, ще трябва след 20, 30, 40, 50 години да си представим пазара на работната ръка по съвсем друг начин. И ако искаме да работим, щем не щем, може би ще трябва да има повече учени сред нас. Защото просто има вероятност да няма какво друго да се прави. И сега, make science great again. Нали, как да направим науката по-привлекателна за нашето поколение и за идните поколения? Обикновено, нали, имиджа на учения и на учените, бяла престилка, очила, някъде завриян, живеещ и работещ в някаква подземна лаборатория с флуоресциращи светлини, радиоактивни проветки хвърчат наляво надясно. Да, ама не е така. Учените са и сме нормални хора, имаме си семейство, приятели, мечти, хобита. Средностатистическият учен, ако въобще има такъв, мога да говоря, май че няма такова живот, но все пак да го обобщим, той е силно любопитна личност, започна да занимава с наука не защото иска да забогатея, ами защото просто нещо не му е стигало, просто му е било интересно. Той е идеалист, често по-голям идеалист от тези, които ни учиме, от революционерите, които учиме в учебниците си. Средностатистическият учен, добрият учен, не разбира от всичко, не е специалист във всичко. По-скоро би казал, не зная, не съм сигурен, няма доказателства за това и ще помисля, отколкото аз съм прав и всичко знам и всичко мога. И средностатистическият учен трябва да разполага с изключително търпение и борбеност, да се справи с академичната месомелачка за придобиване на степен, с която въобще може да се занимава с наука, и б, за да въобще преминава през своето ежедневие, докато работи, защото науката е много изключително приятно занимание, но изключително неблагодарно занимание често, защото зад всяко едно велико откритие стоят 99 фейлнали експеримента, провалени експерименти. И за академичните среди, тъй като това е попрището, нали, на всеки един учен, малко или много, те са обикновено много традиционни и
в тях има много силна йерархия, което определено е недостатък, но пък същевременно в тях се генерират и най-прогресивните идеи, особено сравними с тези от света на изкуството. И в академичните среди рядко има граници. Аз съм имал колеги от цяла Европа, от САЩ, Русия, Япония, Китай, Пакистан, Индия, Нова Зеландия, Мексико, Бразилия, където се сетите, и работата в екип е нещото, което се цени най-много. И обикновено академичните среди са едно много приятно място за работа, така че правя малко реклама в случая. И не на последно място, науката е свободата да си откривател. Както знаем, всички морета, океани, острови, даже и топлата вода, дето да видиш ние в Самоков, е открита. Всичко е открито, малко или много. И един от малкото начини, чрез които в 21 век човек може да се почувства истински откривател, но наистина истински откривател, нещо, което до сега никой друг не го е правил, е да се занимава с наука. И това според мен трябва да е едно простичко мото на това, да просто да вдъхнови младото поколение да занимава с това, защото всяко едно дете обича и всеки един подрастващ обича да се занимава с нови неща и да експлорва, да открива нови неща. Всеки иска да бъде откривател дълбоко в себе си. И с това искам да завърша днес, като ви кажа, напред науката слънце, и дайте, доверявайте се на учените, не бъдете скептични, но едновременно се доверявайте на научния скептицизъм. Благодаря ви.